Следващите ни гости са млади, цветни, емоционални, влюбени в танците, може би влюбени един в друг и влюбени в корейската музика. Те бяха една от атракциите на 5-я сезон на шоуто «България търси талант». Нека първо ги видим в действие и после ще разберем защо кей-попа се превръща в истински хит сред тинейджерите не само у нас, а и по света. Здравейте, ние сме МОД. Много е странно това нещо. Много е шантало, много е шарено, много настроение има в него, много е забавно. Много сте цветни, много сте заредени. Аз никога не съм гледал нещо такова. Бяхте много яки. Аз с удоволствие бих ви гледал пак. Супер красиви хора, много хубаво облечени. И наистина носите супер готина енергия и аз много ви харесвам. При нас вече са Лора, Крис, Майк, Зин, Марта, Лу или Masters of Disaster. Здравейте, добре дошли. Мод, здравейте. Здравейте. Сега лекичко ви върнахме назад във времето. Какво беше усещането? Какво въобще ви остана на вас като усещане от преживяването България търси талант? Разказвайте. Очевидно ти си първият говорител на Masters of Disaster, преди че ти връчиха микрофона. Бях номиниран, да. Казвай. Ами, преживяването беше страхотно. Аз лично за първи път участвам в такова телевизионно предаване и за мен беше страхотно, както и мисля, че за повечето от групата също. И за нас беше наистина просто веднъж такова преживяване. А защо се решихте на това участие, на това преживяване? Ами, искахме да покажем това, което обичаме да правим и освен това искахме да популяризираме кей-попа в България. Целта постигната ли е? Бих казала, че доста добре се постигна тази цел. Да, ние с 10 сме консервативни хора, покрай вас и ние се запознахме с кей-поп и гледахме вашите идоли, всъщност корейците, нали, които са го измислили. Страхотни неща се правят. Разкажете малко повече, да, вие как се запалихте, да? Аз бях супер очудена, че отивам някакъв басейн и пускат Ciel Hello Beaches. Това парче, което предполагам, че от нас са се... Какви бяха реакциите на хората? Ами... Със сигурност всеки един от вас се най-малкото покрай своите познати приятели, а пък предполагам и покрай непознати хора, е получил най-обратна връзка. При повечето ни приятели беше, в смисъл като цяло, позитивна реакция, семейството по същия начин. Най-странното е, че се случва доста често, смисъл хора по улицата да ни разпознаят. Така, видяхме те от България търси талант или вие танцувахте на еди какво си, смисъл. Някой ще каже китайска музика, друг ще каже кей-поп. Обаче пак чувството е приятно. Това не е китайска музика. Сай, знаете ли? Да. Gangnam Style. Всички знаят. Това всички знаят, нали? И след това как продължава обяснението? Продължението е... Като цяло, не баш, ама, нали... Нещо такова. С обяснението, защото и наши... Да, продължението е, че освен Псай има и други. Има и други. Понеже сигурно голяма част от нашите зрители наистина не са в час с тази модерна история, разкажете малко повече за кей-попа. Какво всъщност представлява кей-попа? Значи, това е много специфичен музикален стил. Специфичното е в това колко е цветен, колко много енергия има, колко много труд се вкарва в танци, в подготовка за пеене. И това е по-специалното, нали, като изключим, че е на корейски език. То си е стандартен поп, но само като го погледнеш визуално и ти вече знаеш, че това нещо е кей-поп. Добре, вие как се вкарахте в този филм? Предполагам, всеки един от вас има своята история. Ами, преди години мисля, че играх някаква игра онлайн и там случайно чух някакъв онлайн стрим гледах и там пуснах случайно кей-поп, така да съм мисля някакъв стример случайно. И аз, нали, поручих нещата и евентуално открих много групи.
И нали, първоначално са на две групи и някакво не ми беше много по вкуса, но евентуално, като гледаш различни танци, различни песни и то се... И се зарибяваш леко по леко. И цялото нещо е един голям микс от А по твое време, когато ти се зариби, имаш ли в България изобщо? Първо мод сигурно ги нямаше. Ами, не съм сигурен, понеже аз не бях в София тогава, но като цяло в града ми, в повечето градове в България сигурен, че не беше разпространено. Но евентуално, нали, с времето някъде, може би след 2-3 години, след като аз почнах към 2008-2009, почна повече да нашумява България. Някоя друга история от вашите? Как се запалихте? Бях номиниран. Всъщност ти си единствения, който така има азиатски черти сред вас. И той е така. И на теб не ти личи толкова, извинявай. Да, извинявай, нали? Аз общо взето запалих се преди около година някъде и просто факта, че беше толкова цветно и танци, пеене, хореографиите бяха просто невероятни. Просто почнах да проучвам всичко и успях да вляза в една група, която така и не дебютира. И оттам се запалих и оттам почнах да работя по други проекти и накрая стигнах с тях. Добре, а Masters of Disasters, каква е историята на групата? Кой? Състава? Как? Ти ли си основател? Горе-долу, да. Бяхме първоначално 2 момичета, след това се събрахме 5, включително с нея. Останалите 3 в момента ги няма. В смисъл, не са вече в групата. Като цяло, по разни такива евенти, аниме, манга, събития, японска култура, където има азиатски неща. Да, в смисъл... А на тебе как ти хрумна тогава да основеш групата изобщо да направиш? Ами аз от танците най-вече, защото страшно много ми хареса хореографите като цяло и движения, всичко им е супер интересно, защото за всяка музика, за всяка песен, всяко конкретно движение обрисува текста на музиката. И това е много илюстративно. Да. Мисля, все едно танцът ти разказва текста. Може да се сетиш какво се пее в него, въпреки че не знаеш, нали, корейски не знаем. А ти по принцип с танци ли се занимаваш? Ами, аз любителски се занимавам с танци, не съм да съм го учила професионално или нещо такова. Всички сме такива любители просто. И като цяло ни е хоби. Така, и как и къде практикувате това хоби? Защото вие сте бая голяма група. На улицата. На улицата? Бездомни сте, така ли? Ужас, направо. Малко нелегално е положението. Много е нелегално положение. Добре, как се случва една ваша тренировка, ако го наричате тренировка или репетиция, ако е репетиция? Съвсем по тренировката почва в 11 часа, групата се събира към 5. И като се съберете към 5? Хората реално си мислят, че ние тренираме много, ние тренираме по 2-3 часа, почват не може да се събереме. В смисъл, тренировката уж трябва да се проведе цял ден, ама не стигаме до там. Защото всички сте заети ли? Или защото сте несериозни? И двете. Но имаме и нощни тренировки. От колко часа са? Да кажем от 10-11 вечерта до първия транспорт. Това си е сериозна нощна тренировка. И наистина вие нямате място, на което да тренирате, така ли? Някога имахме. Сега от време на време се намира зала, която да наемем. Иначе основно през лятото сме си наемем така. Добре, кажете ни с по едно-две изречения, когато не се събирате и не се занимавате с кей-поп, с какво се занимавате? Хайде, почти. Всеки да си каже кратката история в изречения. CSGO. Аз се бъхтам в надпис. Бъхташ се в надпис? Кой курс се бъхташ? Не, уча екранни изследвания и журналистика втори курс. Екранни изследвания и журналистика? Какво изследвате на екраните ви? Ами, филмите. Каквото ни пуснат, го изследваме. Нас изследвате ли преди обед? От време на време. Може би те с филми се занимават. Ние сме телевизионно предаване. Ние сме като филм вече става. Добре. Сериал сме ние. Аз в свободното си време или ще спя, или ще се занимавам повече с фотографията, тъй като това ми е топ хобито и аз искам да стана режисьор. В несвободното си време си още ученик, разбрах. Ами, не точно, но може да се каже, че... Как така, бидейки на 17, трябва да учиш? Ами, принципно държавата не ме задължава. И аз просто... Ти се възползваш? Да, възползвам се от всичко. А защо държавата? Как държавата не те задължава? Ами, когато се навърши 16 годишна възраст, принципно държавата не те задължава да учиш. Ти си завършил 10-ти клас и толкова си, така ли? 8. 8? Още по-зле. Бъдеш гений без цялото образование. Как смяташ да станеш режисьор? Ти без да завършиш средно образование не можеш да кандидатстваш висше? Не, аз ще се запиша тази година, защото знам, че ми е нужно. Окей, значи ще се върнеш в училище. Да, ще се върна. Да, back in school. И ще взема всичко.
Чудесно. А тук имаме художествена гимнастичка 6 години. Беше много отдавна, отказах се, както се вижда, минах към друг стил на танци. Да. Иначе в свободното време основно седя с нос забит в книгите. Обичаш да четеш? Да, много. Какво четеш? Художествена литература, основно фентази, фантастика, такъв тип неща. И това е. И спя много. Основател на групата. Тук имаме двама спящи. Ти нещо ще Аз съм добавиш ли да ви пуснем да танцувате? Аз съм слипвани отдай, защото не може, няма смисъл да си губим времето с спане, като може да работиме през това време. Аз мисля, че няма смисъл да си губим времето за повече приказки, при положение, че може да ни потанцувате. Давайте танц. Така, хайде сега да си сменим местата. Аз сядам тук на зрителските места. Дай ги те микрофони, Сашо. Разкарай тия столове. Така. Давай, не се притеснявай, нищо няма да и стане. Малко кей-попче в национален ефир. Ние с деската сядаме на зрителските места. Добре, стой тук при нас, ще гледаме заедно. Да. Сядай, Сашо. Ами да седем на дивана и ние да не пречим. На дивана ли? Добре. 여자들 화장이 바뀌었네 누군가 엉덩이에 물을 붙였네 그릇 비어 뻔비도 밴 귀는 안 들려 밭집 종에 한대 킹이라 괜넌 네 밤에 좁힌 거내 차는 사장님의 답장인 뜨왜 돌아다니면서 술을 받아먹고 소리치는 I'm a real freak freak man 아무것도 말하지 않고 내 일을 향해 가다 보면 어느새 내 있는 위에 백man 아주 자연스럽게 내 뒤에 올라타 꼬리를 살짝 흔들고 내 눈을 보고 내게 말해줘 Queen Don't touch it We'll love it Yeah She's dancing on the floor Boom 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 Don't touch it We'll love it She's dancing on the floor 페이지가 열리고 이곳저곳을 들쑤시고 다니는 난광대 길을 꺼줘 눈만 흐린 밭 속에서 박수갈채 받는 그대 이곳에서 한입만 불 필요해 We gotta boom follow no 사람들은 돌아다니면서 술을 받아먹고 소리치는 I'm a real freak freak man 아무것도 말하지 않고 내 일을 향해 가다